Здравейте, приятели! Днес се намираме в град Пазарджик и в момента чакам светофара да светне зелено и да ви разкажа какъв е днескашния ми ден. В момента е 8, точно 8 часа и след 50 минути ми идва влака за Пловдив и от Пловдив ще пътувам до Димитровград и Подкова. Това ми е днескашното пътуване с един мой приятел. Ако иска да се включи, нали, ще го включи в клипа, но само ако иска да не кажете, че го включвам без негово желание. И сега пресичам, въпреки че малко е забранено с телефон, само че пресичам и отивам към спирката, защото аз живея на центъра, няма да казвам точен адрес. И гарата ми е на около 1 час пеша, така че не го искам това нещо. Сега чакам градския транспорт и ще се включа като съм вече като стигна на гарата. Ето тук е спирката. Ето тук. И билетите са ми отзад. Аз вчера ги показвах във видеото, което между другото забравих да обработя и да кача. По-скоро го обработих, ама не го качих, защото забравих. Така че прощавайте. Даже може, нали, сега като спра това клипче да го обработвам, защото имам време около 20... Не, айде няма да са 20, но 15 минути до гарата. Така че ми е достатъчно, предостатъчно. И следващото включване ще е от гарата. Така, приятели, ето стигнахме на Пазарджик. Оле, дадоха му готово. Всъщност, това не е ли готово на друг влак? Май ще минава товарен. Или така ми се струва. Не, май не ми се струва. Не. Ох, не знам. Не, за него си. Оле, той е с международния състав. Ето тук. То не е готово. Ето, да. Това беше влака и сега отиваме към нашия си коловоз. Ето ни вече на коловоза. Съобщиха влака и всеки момент ще дойде. Няма да минавам отпред. Всъщност, я да видим. Ще мина отпред. Да видя къде ми не идва още. Сега ще дойде. Снимам като дойде. Ето и е гарата и сега пристига 8:6:11. Да видим дали е с бюфет. Дълъг състав, ние сме в първи вагон.
Няма бюфет. Айде, качваме се. Само ми чумоли чантата, с която съм дошъл. Ето, тръгнахме от Пазарджик. Това е хлебозавода, Симит и който вече не работи. Добър ден. Депото на ремонтните влакове. Това пътуване бе младеж. Минахме Синитово преди малко и това е главният път от Пазарджик за Огняново. И сега ще снимам като минем Огняново. Интересен факт, вие не знаете, само че аз спортувам колездене и в пазарджишки отбор. И като караме извън градско, минаваме ето по този път буквално. Обаче в посока на там се едно към Пазарджик. И много често виждам 8613, 8650 и може би от време на време пътническите КПВ 10237 и 10232. Сега влизаме в Огняново и ще видим на ДБ локомотивите. Минахме гарата и сега тук кариерата. Ето ги вагоните, които ще се товарят. И тук маневрените локомотиви, 53-та серия. Единия го видях, другия не знам къде е. Може да е някъде тук, но не съм сигурен, защото има доста вагони. Не е тук. Както и да е. Следваща гара, която минаваме е Транзит, Стамболийски. Влизаме в Стамболийски. Сега ще видим, ето го, това е отклонението за Пещера, 18-та линия, която съм я минала. Ето е Стамболийски. Следваща гара по маршрута Текеле, минаваме Транзит. Кадиево. Следващото е Текеле. И това е Пловдив. Сега... не, ето ни го 30. Те само една. Защо? Това е 10-112. И ние спираме. Сега слизаме.
Ето го локомотива. Окей. И отиваме към мотрисата ни, която е двойна между другото. И така, тук влизаме в подлеза сега. Така, ето ни го коловоза. И 8, 6, 11 тръгва. Ето го влака пристига, двойна мотриса. Ето тук се настаних до прозореца. Ето това са ми билетите, защото в другото видео ги показвах. Ето това е влака, в смисъл 8611, той е календарен, 10143 в който сме в момента и после 4651. Навръщане 4652, т.е. същия ма навръщане и 1614, който е 1611, обаче вече към София. Ето това ми е цялото пътуване и това са ми запазените места за 8611 и ето ги. Горе-долу е евро и 7 евро и 80 цента. Нещо такова. След малко тръгваме. Така тръгнахме от Пловдив. И вече се запътваме към Димитровград. Следващото включване ще ми е от Димитровград, може би. Така си мисля. Или от някъде другаде, като минава товарен или нещо такова. Някакво разминаване. Тръгваме от вагонно ремонтно и сега искам да снимам тук Алстома, ако се види. Не, всъщност... не! Алстома го закараха в Гърция, забравих. Алстома е вече в Гърция. Оле! Маневрена, правят маневричка с един вагон. 52-ка. И няма Алстом, защото е в Гърция. Те правят проби и гърците ще взимат Алстоми. 28, ако не се лъжа. Някъде там бяха, но по-малко от българите. В смисъл, ние повече ще вземем. И това е, може би следващото включване ще е от Първомай или някъде, където има разминаване с някой влак и после Димитровград. Сега се разминаваме с един пътнически влак от Асеновград, КПВ 19 200 и не знам кой.